Да се издуи хубаво. Тили, тили, тили. Кога да започваме с желанията? Чакай, трябва това да се... Мама държи. Ай, то ще изгори това, докато го пуснем. Как ще изгори, бе? Ми той защо няма да такова да тръгне, май. Чакай. Мале, сега ако запалим нещо, не знам. Няма. Това е много съмнителна работа, моля. Не. Не го пускайте, човек. Виж, той само, виж, почва да се издуха. Пуснахте ли го? Чакай. Чакай, бе. Нищо няма да попали. Пуснахте ли го, бе? Това не трябва да горе така, бе. Трябва. Така, така. А? Пускате ли вече? Не знаем. Пускаш ли, бе? О. Ей, сега Шпан ще запали на баба. То само трябва да се пуши. М. Надолу, ма не нагоре. Трябва някакси да се бутне нещо. Ай, как ще го гоним после? Как ще фашува хората, как се ли пускат? Айде, излетя! Бързо пожелавайте с нещо!